Време е за таро четенията за всички зодии през август. Разбира се, започваме с овните. При овните през август се появява една тема, свързана с разочарование и загуба. Проблемът в ситуацията е липса на взаимност. По някакъв начин не се усещат разбрани, не се усещат достатъчно подкрепени. На съзнателно ниво те много са заклещени в ситуацията, усещат го, така че всъщност не могат да я остават, просто да отмине тази ситуация. Като цяло чувстват се прегорели на подсъзнателно ниво, не им се занимава с такива неща, някакси може би е повтаряща се ситуация и те си казват, стига ми толкова, все едно и също да се повтаря. Вероятно до ситуацията ще доведе или е довело нещо, което е свързано с информация в миналото. Но пък от друга страна август месец предлага прекрасни възможности за преодоляване на ситуацията, защото се пада една шестица пентакли в бъдещето. Така и от двете страни, които са замесени, ще дойде такова желание за преодоляване на ситуацията. Те самите ще проявят желание да се преодолее. Другата страна също така ще бъде в такова настроение. Възможно е другата страна да прояви някакъв наивитет в ситуацията, но като цяло желанието на овните ще бъде за изграждане и за приключване на тази тема. В крайна сметка, това, което излиза като финална карта в четенето, е двойка мечове. Възможно е, въпреки това, да не могат да преодолеят съвсем общо взето причините, които са довели до ситуацията. И за това им изтеглих една контролна карта. Скъпи овни, пада се шестица мечове обърната, което ви казва продължете напред и колкото и да е нараняваща тази ситуация, опитайте се да гледате в бъдещето, да не оставате с тези рани, които са ви наранили. И всъщност по-скоро наистина съветът е да се държите за тази шестица пентакли, която е картата на обмена. За това асо пентакли, което също е карта на изграждането, и от друга страна и за кралица пентакли, която още подсилва този момент на преодоляване на препятствието, което се е появило или ще се появи за вас през месец август. При телците през август се явява една голяма тема, която е свързана по някакъв начин с приключване на стар цикъл. Доколкото проблемът в ситуацията се падна кулата, вероятно нещата не вървят съвсем гладко, с някакви апокалиптични неща, обрати се случват нещата, може би напрегнати разговори, може би такива наелектризирани ситуации. Така те на съзнателно ниво са предпазливи, пазят позиции, не искат много да се разкриват, вероятно, може и да са уморени, доколкото това е деветка. На подсъзнателно ниво се пада една седмица мечове, която означава неискреност, т.е. или усещат, че другият ситуацията е неискрен, или пък самите те не казват всички неща до край, защото не искат да се разкриват. В миналото се появява една шестица жезли, вероятно ситуацията е била печеливша в миналото. Възможно е точно защото е настъпил такъв внезапен обрат, за какъвто говори кулата в тази ситуация. Заради това сега те да се чувстват така доста разстроени. В бъдещето обаче пък носи една доста по-мека енергия, шестица чаши, т.е. вероятно през август месец това, което ще се случи е да се появи човек от миналото или по някакъв начин подкрепа от семейството или някакъв стар модел, който обаче ще им помогне да преодолеят ситуацията. Пада им се и една четворка конкретно лично на тях, четворка чаши обърната, което означава излизане от застой. Това е доста добър знак, още повече, че така съчетано с рицар жезли, който е всъщност финалният ключа към цялото четене, означава, че август вероятно няма да е пасивен, ще се случват много неща, може би ще има ново предложение, нова искра по някакъв начин. И всъщност как ще бъдат останалите в ситуацията? Седмица пентакли, те ще изчакват, ще виждат как ще се развият нещата. Това, което ми се искаше да им разкажа на телците още е, че се пада и смъртта обърната, като тя е картата в случая на надеждите и страховете. До някаква степен, може би оттам идва целият проблем, че хем нещото приключва, хем те не са готови да го пуснат или по някакъв начин го държат все още, някаква емоция, някакво чувство.
Затова изтеглих за телците и една контролна карта, която е отшелникът и която казва: скъпи телци, ситуацията може да се разреши по-лесно, ако погледнете честно в себе си и откриете, вероятно причината е някъде там, заровена. Така че, може би, това ще бъде един така добър съвет. Близнаците през месец август, това, което се появява като проблем е така кралица пентакли и още една кралица чаши. Тоест, от една страна някой не гледа практично на нещата. Това ги дразни тях. По-скоро емоционален е проблема. Може би не е на същата вълна на емоционалност, на която са те. И всъщност това създава напрежение в тях. На съзнателно ниво те ще усещат нуждата от промяна и че ситуацията някак си излиза извън техния контрол. На подсъзнателно ниво ще се страхуват от някакъв стар модел, който се е случвал преди, да не се повтори вероятно. А в миналото конкретна подобна ситуация вероятно е била в застой. И това, нали, може би носи това притеснение и вътрешно напрежение, което близнаците ще изпитват. Сега август месец носи много бързо развитие, защото се пада една карта на по-бавен растеж, седмица пентакли. Така същевременно те в ситуацията ще искат много бързо да се случват нещата, ще бъдат активни, ще има действия от тяхна страна и ще целят успеха. Останалите в конкретната ситуация и като цяло средата ще бъде, че ще искат мир всички останали и средата ще бъде сравнително подкрепяща. Разбира се, ето тук още един старши аркан се появява, обесеният. Този страх при близнаците, че нещо, някакъв стар модел, може би ето тук, където е имало застой, се появява и като страх, че пак нещата някакси няма да са много, много добре развиващи се и ще има застой. Сега последната карта в това таро четене е Рицар жезли. Август към края, може би, ще бъде така ще даде нов тласък, нови емоции, сякаш ще тръгнат да се развиват нещата. Но пък контролната карта е крал жезли обърнат, който казва да не се прибързва. Може би тук, където са те и искат много бързо да се случат нещата, в тази колесница, да не пришпорват твърде много нещата, защото прекаления натиск, ината понякога или прекаленото фиксиране в дадена ситуация може просто да пренатегне обстановката, вместо да я реши. И заради това, всъщност, съвета по-скоро е: да, бъдете активни, бъдете смели в ситуацията, без обаче твърде много да оказвате натиск върху нея. Зодия Рак през август, при тях се появява някаква нова възможност, с пентакли, нещо им се дава, някаква работа или съответно нещо друго, може да е любов, най-вече в материалния свят, някакъв проект, но пък тази карта, която се пада като кръстосана, е обесения, т.е. това нещо е възможно да е в застой, да има някакви пречки да се осъществи. И сега те на съзнателно ниво искат хармония, искат това нещо да се случи. На подсъзнателно ниво обаче са изключително тревожни и притеснени, защото това е картата на тревожността, на многото безсънни нощи. В миналото е имало неясноти, неизяснени ситуации и така това вероятно ги тревожи. Сега август носи един паш пентакли обърнат, т.е. нещата няма да тръгнат бързо и от само себе си. Ще продължат така да са леко позакучени в тази ситуация. Те самите ще бъдат много така, ще искат да работят в екип, да сътрудничат, да създават, да изграждат. Другите в ситуацията ще са малко по-предпазливи. Може би защото е такъв сезон на отпуски, може би няма да се движат така толкова бързо нещата, ще изглежда като да е другата страна, че ще изчакват. Така притесненията на раците са да не останат някъде по средата, между два избора приклещени, между минало и настояще, между настояще и бъдеще, там където им се иска да направят крачка. Но пък четенето завършва много силно с кралица жезли, което в крайна сметка казва, че ще има искра, така към края на периода вероятно ще тръгнат нещата. Сега контролната карта е интересна, деветка чаши обърната. Може би тази карта им казва да се замислят
какво всъщност ще ги прави щастливи. Дали това, към което се стремят, което не върви а, м, просто защото е някакъв временен период и след това ще тръгне, или не върви, защото не е тяхното и реално ги отдалечава от нещо, което не е за тях. Така че тази карта е много интересна, скъпи раци. Помислете върху нея. Дали това, към което се стремите, всъщност е вашето нещо. Може да се окаже, че някъде друга да трябва да вложите енергията и усилията си, и всъщност тази кралица жезли да иска да ни каже точно това. Да се потърси този другия момент, който ще носи повече искра, повече вдъхновение и ще тръгне от само себе си. При лъвовете август е свързан с миналото, защото се появи като основна карта в четенето, а проблемът при тях ще бъде невъзможност да изяснят дадена ситуация, която е свързана с миналото, или по-скоро желание да се изясни, но някакви пречки, които ще бъдат на лице. Така, те на съзнателно ниво смятат, че вече няма да я водят тази битка, но на подсъзнателно ниво се пада една колесница, т.е. все още нещо така вътрешно ги гори, нещо вътрешно ги кара да вървят в тази посока. В миналото се появява умереност. Възможно е миналото да е бил период на изграждане или да е започнат период на лечение, възстановяване, по някакъв начин на така помирение. Бъдещето носи една прекрасна карта, тройка чаши, срещи, разговори, подкрепа от приятели, от семейството, по някакъв начин така успокоение на енергията. Те самите също ще са в тази енергия. Пада им се висшата жрица, ще наблюдават, ще анализират, ще се опитват да разберат скритите нишки и скритите послания. Другите в ситуацията сега, възможно е също така да не проявяват чак такава искра останалите в ситуацията, но е възможно и съответно да означава, че няма да бъдат агресивни, няма да бъдат напористи, каквито са обикновено, или контролиращи, а по-скоро така доста по-спокойни в ситуацията. Една двойка мечове се пада там, където излиза проблемът. Какъв би бил проблемът в ситуацията? И това, което са им страховете. Страховете на лъвовете са, че няма да могат да го решат този проблем. Ще останат приклещени между така две неща, две минало и бъдеще, настояще, и по някакъв начин това ги тревожи. Август няма да е месец на драматични обрати. Седмица Пентакли се пада. Тя е карта на бавния растеж, на наблюдението по някакъв начин, но въпреки това като контролна карта се падна паш мечове. Възможно е да има важен разговор, новина, нова информация, която да се появи и в крайна сметка да побутне тази цялата ситуация, за да стигне тя към разрешаване. Може би не точно в рамките на месец август, може би и след това, но защо пък не, доколкото това е една доста бърза карта на информацията и на новините. При девите през месец август някаква ситуация е в застой, не върви достатъчно бързо, не расте толкова бързо, колкото на тях им се иска. Те на съзнателно ниво доста анализират и размишляват ситуацията. На подсъзнателно ниво вярват, че ще се появи път и всичко ще бъде наред, сякаш не са твърде притеснени за нея. А в миналото е имало някакво задържане на ресурсите. Възможно е те да са контролирали тази ситуация с цената на така доста усилия от тяхна страна. Сега силна карта се появява за бъдещето и това е дяволът. Той никога не се пада случайно. Това е предупредителна карта, която им казва, че е възможно по някакъв начин така лимитативно, ограничително мислене да ги държи в конкретната ситуация и да държи ситуацията в застой. Така че бъдещето ще пита дали пък по някакъв начин те от твърде много анализ не са я така застопорили ситуацията там, където е. Самите те, на тях им се пада един рицар чаши, обърнат. Самите те някакси няма да бъдат много настроени, ще бъдат леко изтощени от тая ситуация и от тези постоянни мисли. Другите в ситуацията вероятно няма да могат да им обърнат достатъчно внимание. Въпреки че като цяло те ще имат нужда и ще го искат. И в крайна сметка месецът носи така със сигурност един импулс да се вземе в крайна сметка решение и да се намери посока.
Контролната карта за девите е шестица чаши. Тя казва, че вероятно ключа към цялата тази ситуация, която излиза при тях, се крие някъде в миналото. Така че от една страна търсете отговора в миналото, от друга страна вижте да не би по някакъв начин някакво ограничаващо мислене да ви държи в модел, който не работи за конкретната ситуация и за това тази ситуация да не може да тръгне в конкретния момент. При Везните през август стои някаква голяма тема. От една страна те вече са взели решение, но от друга страна сякаш не са готови съвсем за последствията и за това, което ще се промени. Така на съзнателно ниво се усещат изтормозени, изтощени, прекалено мислещи, по някакъв начин усещат все едно е дали настъпила някаква загуба. Но на подсъзнателно ниво вече знаят в коя посока искат да вървят и сякаш са взели решение. В миналото се пада една логична карта, умереност, т.е. вероятно е бил период на събиране на информация и на претегляне на варианти. Така август носи енергията на Рицар Пентакли, която е карта на движението, макар и на бавното движение, т.е. нещата ще тръгнат. Те ще събират активна информация, ще водят разговори, по някакъв начин ще се борят за нещата, които искат да им се случат. Останалите в ситуацията и като цяло така средата ще бъде в застой, няма да бъде много така подкрепяща средата. Така страховете и надеждите от една страна хем им се иска вече да се разреши ситуацията, от друга страна вероятно се страхуват от нещата, които могат да се случат. Така последната карта от четенето е прекрасна карта, десетка пентакли, на стабилността, на изграждането, на постигнато семейно щастие или пък в крайна сметка в работа и здраве също така, доколкото пентаклите не са свързани и с здравето. Така че август носи едни много добри така възможности под енергията на пентаклите за изграждане и за развитие, не много бързо, но все пак. И това всъщност, което е като контролна карта, която се пада, е магиосникът, която казва имаш всички ресурси да го направиш. Тя е карта на комуникацията и доколкото за везните и тяхната карта в това четене се падна паш мечове, според мен двете карти много си кореспондират, така че общувайте везни, казвайте какво искате, от какво имате нужда, така изкажете ги нещата и в крайна сметка, когато се изкажат нещата, има доста голям шанс да се материализират и да се получат, нали? Защото ако останат само в мечтите и надеждите, твърде е възможно нищо да не се материализира в материалния свят. Докато тази карта според мен е свързана точно с това, с тези разговори, събирането на информацията и от друга страна изразяването на вас самите и на вашите желания. При скорпионите през август се появява картата Деветка Пентакли, която е картата на самодостатъчността. Тоест, възможно е да са взели решение да развиват самостоятелен проект, по някакъв начин да са самостоятелни, но пък това по някакъв, в някакъв аспект, понеже им се пада висшата жрица като проблем, може да им носи вътрешно напрежение и да не знаят точно дали са взели правилното решение, да има някакви страхове недоизказани в тях. Така, на съзнателно ниво те действат доста методично, защото този рицар Пентакли точно това означава, но на подсъзнателно ниво се появяват тези страхове, които не се появиха и като висшата жрица, така че по-скоро те се притесняват от това дали взимат правилното решение, вътрешен процес е това, доколкото картите говорят за такъв. Така в миналото се е появило нещо, което ги е разтърсило, вероятно нова връзка, нещо, което им е дало този тласък и така хубава енергия, нещо се е възродило. За бъдещето, сега през август месец се пада паш чаши. Още така всъщност продължава, действат те така на фона на емоцията. Също така им се появява една карта Страшния съд, т.е. като да искат изясняване, те ще бъдат в ситуация, в която ще се опитват да преодоляват тези страхове и несигурности. Така средата няма да е съвсем подкрепяща.
По-скоро няма да бъдат някои от нещата все още ясни, няма да е съвсем праволинейно към тях да тече потока на информацията. Желанието им ще бъде да завършат стар цикъл, да започнат нов. Възможно е обаче да бъдат и разтревожени от това какво ще им донесе бъдещето. И всъщност последната карта, която се пада в това четене, това е глупак като бърна. Това е една карта предупреждение, която казва не скачай в неизвестното, ако не знаеш какво те очаква точно. Така че като цяло трябва да се намери баланса. В този аспект е и контролната им карта, която се падна шестица пентакли обърната. Търсене на баланс при тях се изисква. Може би баланс в материален аспект, ако става дума за работа или в семейството, или в такива любовни отношения. По някакъв начин да се намери баланса на даването и получаването. Възможно е да дават повече отколкото или да очакват повече отколкото ще получат. Така че ситуацията изисква ясна преценка и яснота. Яснота със себе си. Това означава също и тази карта Страшният съд. При стрелците в това таро четене за месец август се паднаха доста дворцови карти. От една страна и от друга страна сякаш излизане от някакъв труден период. Тоест ще има хем влияния, хем разговори с доста хора, и от друга страна така възможност и желание за излизане от вероятно предходно труден период. От една страна стрелците искат да са наясно със себе си, мислят ги нещата, сякаш да поставят ясни граници. От друга страна, императрицата излиза като предизвикателство. Възможно е да е някакъв блокиран растеж, някакво нещо или така ситуация, която ги блокира и ги спира. На съзнателно ниво стрелците обмислят много варианти. На подсъзнателно ниво има искра това нещо да се преодолее. В миналото излиза така една контролираща фигура, която е възможно да е свързана с този блокиран растеж тук. В бъдещето интересно още една дворцова карта, крал мечове. Възможно е да бъде ясен разговор, поставяне на граници, така мисъл за нещата, които предстоят да се случат, но много ясна и подредена мисъл. Въпреки това, стрелците в ситуацията ще се чувстват уязвими по някакъв начин. Така останалите в ситуацията и като цяло самото обкръжение все едно ще излиза от труден период, така че е вероятно да получат подкрепа, доколкото вече ще могат всички останали да им обърнат повече внимание. Така надеждите са за постигане на баланс, за постигане на хармония, но в същото време и страховете ще са дали това нещо ще се случи и ще се постигне. В крайна сметка август носи така доста добри възможности за това, защото се пада един крал чаши, овладяване на емоциите, може би разговор, новина с приятен човек и по някакъв начин виждане на нещата така по по-добър начин. Появява се като контролна карта колесницата. Това е една чудесна карта за стрелците. Означава поемане на контрола отново, означава движение напред, означава успех. Така че като цяло един успешен месец, в който има реални шансове да се преодолее ситуация, в която, въпреки че те ще се чувстват уязвими, в крайна сметка ги е наранявала вероятно, но тя ще бъде преодоляна или има добри шансове това да се случи. При козирозите през месец август така започва месецът с прекрасна енергия на нещо, което предстои да се случи, нещо хубаво, нещо постигнато, нова надежда, нова искра. В същото време един паш жезли се появява като кръстосана карта. По-скоро означава може би някаква незрялост. Може да означава невъзможност да се вземе информирано решение. Така че като цяло това е енергията при тях. Сега на съзнателно ниво те са готови за разговор, готови да поставят граници, условия, да преговарят. На подсъзнателно ниво някакъв стар модел, може би минал опит, може да е нещо, което така ги държи в предишна ситуация все още.
В миналото отново се падат мечове, и то кралица мечове, картата на поставянето на границите, възможно е да са сложили някъде границата, възможно е да са прекратили някакво отношение. Така този месец им носи възможност за бавен растеж. Нещо ще се изгражда. Самите те обаче не се чувстват много уверени, чувстват се притеснени, може би заради тези неща от миналото, които са може би нещо друго. Но пък за сметка на това средата е доста подкрепеща. Около тях ще има някой, който ще бъде доста по-балансиран, вероятно, от тях. Страховете са, че е възможно това, което предстои да се случи, да не е точно тяхното, да не е достатъчно в степента, в която те искат, или да не е това, което те искат. Възможно е, така, понеже последната карта се пада един рицар чаши, да проявят и така някаква доза наивност, някаква доза така каприз, несигурност. И всъщност ключът, който се пада при тях, това е балансът. Трябва да намерят баланс между, може би, бъдеще и минало, по някакъв начин да балансират тези емоции, за да може и да излязат от тази ситуация на несигурност. При водолеите през август излиза рицар Пентакли, появява се някакъв бавен растеж, някаква промяна, нещо се появява, но от друга страна при тях се появява и седмица чаши. По някакъв начин те са в период на колебания, независимо от новото, което е дошло. Сякаш имат много избори, много възможности и въпреки това не могат много да вземат решение. Така на съзнателно ниво по-скоро са решили, даже има синхрон между картите на съзнателно и подсъзнателно ниво, решили са да се остават на течението, да не се борят, да не го мислят чак толкова много. В миналото е имало ситуация на избор, може би на раздвояване, която очевидно се е поразрешила. В бъдещето предстои среща, приятна компания, сестринство, единство. Така че август носи интересна енергия. Именно самите водолеи са в центъра на промяната, защото тяхната карта е кулата, т.е. те завихрят така една енергия, която е свързана с промени. И в същото време обаче средата вероятно очаква повече от тях или очаква нещо различно, или самото обкръжение на водолеите не дава това, което те очакват да получат. Въпреки това, четворка чаши им се пада като страхове и надежди. В крайна сметка излизане от период на застой, излизане от апатията. И като цяло, целият август носи така енергията на промените, които обаче няма да са много бързи, защото и тук им се пада една осмица жезли обърната и отделно рицар Пентакли, който е в основата. Тоест, започнал е някакъв цикъл, има период на колебания при тях, вероятно, но просто така или иначе контролната карта също им се пада един старши аркан и това е колелото на съдбата. Съветът на Таро към тях е да се оставят на течението, да не искат да контролират твърде много нещата. Самите те са промяната и тя неминуемо ще се случи, така че действително да се доверят на това, което съдбата им е отредила. При рибите през месец август има така едно желание да се придвижат напред след край на труден период. Възможно обаче раните от този труден период все още да стоят и да ги притискат, не давайки им възможност да продължат така рязко напред, както им се иска. Крал мечове се пада на съзнателно ниво, те мислят рационално, имат така ясен план как да преодолеят ситуацията. На подсъзнателно ниво им се пада тройка жезли, т.е. сякаш и на подсъзнателно ниво вече гледат възможностите, гледат в бъдещето, все едно като да са преодолели тази ситуация. В миналото имало период на оценка и премисляне. Бъдещето, една пак интересна карта и за тях се пада дяволът. Той по-скоро, според мен, ги пита кой владее тази ситуация. От една страна, може би поставя въпроса и август месец ще го постави. Вие ли владеете ситуацията или по някакъв начин ситуацията ви държи или притисната към себе си? Може да значи някаква материална зависимост от нещо. Така че дяволът е интересна карта, падаща се в бъдещето. Със сигурност ще има такива въпроси, които ще бъдат поставени.
Сега, вие в ситуацията, скъпи риби, осмица пентакли ви се пада, ще искате да сътрудничите, ще работите усилено тази ситуация да се разреши, да стигнете до така до хубав завършек и в крайна сметка до преодоляване на това, което ви тормози. Останалите в ситуацията, така, може би доста резки ще бъдат, понякога груби, вероятно, понякога с непремерени действия, някакви бързи неща, които ще се случват около вас, може би твърде бързи. Пада се също така като страхове и проблеми. Спадат любовниците. Не е задължително тази карта да е свързана с любовен контекст. Вероятно означава нуждата да преминете напред, доколкото е и шестица, да направите избор, в крайна сметка тази ситуация наистина да я загърбите. Така като възможен изход, отново една шестица пентакли обърната се пада. Възможно е Август да не донесе разрешаване до край на ситуацията, но доколкото са две шестици, със сигурност ще има движение напред. И всъщност, като така съвет на Таро, ви се пада един паш чаши, който е така доста мека и топла енергия, която по-скоро на фона на мечовете, които се паднаха, на решителните действия, на усилията, сякаш идват и има така съвет за смекчаване. Основно вие да смекчите очакванията си към ситуацията, за да се разреши и по този начин.